Разбра ли? Ще се внедриш и ще обикнеш някого уж. Лахахихихихихихихи. Тук е отдръп. Мисля, че те се скараха. Говориш твърде сладурско. Не се поддавай на доброто. Запомни. То е по-силно от злото. Мисля, че Муди има право. Мисля, че те... Слушаш ли ме също? Мисля, че те ти влияят. Не преигравай твърде много. Спокойно, няма как да стане. Внимавай. Всичко е възможно. Не, спокойно. Няма да го направя. Добре, задействай втора фаза от плана. Започвай да ухажваш Кити и гледай да се влюби в теб. Според мен, тя вече се влюби в мен. Да, но това беше от хипнозата. Сега трябва да я накараш наистина да се влюби в теб. Но тя наистина се влюби в мен. Не, миличък, ти си се влюбил в нея. Не, аз съм сигурен, че тя се влюби в мен. Добре, хайде да не спорим. Ще те търсят. Връщай се. Добре. Чао. Но да ти кажа, наистина тя се влюби в мен. Добре, не разбрах. Не си. Какво ще правим днес? Здравей, Кити. Здрасти, Долфи. Извинявай, че снощи избухнах така. Не знам какво ми стана. Няма нищо, но исках да те питам нещо. Да? Това, което исках да те питам е... Искаш ли някой път да излезем? Добре. Добре, кога? Не знам. Добре, ще решим после. За какво си говорите? Долфи тъкмо ме покани на пикник. Да, така че не става. Съжалявам, Кити. Няма нищо. Аз също исках да я поканя. Ще дойдеш ли с мен? Аз тъкмо я поканих, така че няма да стане. Може да си променим мнението. Откъде знаеш? Защото я познавам по-добре. Откъде? Аз съм с нея откакто... Тя те хвана в морето. Ти си риба, която тя щеше да изяде. Не, познаваме се от малки. Кити, кого избираш? Ще изляза първо с Заю, а после с теб. И ще избера кой е по-добър да излизам с него. Да излизаме? Тоест? Да сме гаджета.
Отивам да си приготвя за пикника с Зайо. Не, Кити, какво си направил? О, не знаеш ли? Ами, не. Вярно, бе, ти си тъп като проклетия си брат. Брат ми не е толкова тъп. Аха, 2 плюс 2 е 22. Приеми го. Аз ще съм гаджето на Кити от сега нататък. Само ти така си мислиш. Аха, аз имам тайно оръжие. Ако мислиш, че ти ще победиш, грешиш. Добре. Доброто е по-силно от злото. Вече схвана кой съм. Ох. Какво ти става? Ами, деднехте? Ох, това е очевидно. Помниш ли малкия ни разговор преди малко? Разбира се. Добре, и вече знаеш кой съм. Знам го от много отдавна. И по какво го разбра? Мислиш ли, че не е заподозрително да изчезваш всеки ден сутринта на 7 часа, в 7 часа? Извинявай, но всички освен теб спят. Аз съм рано буден. Добре, но скоро няма да спечелиш, Кити. Откъде знаеш? Защото аз имам тайно оръжие. Какво? Какво беше това? Пъв, Муди, Шарки, Снейки, Игор, Френки. Не мислиш ли, че съм в съюз с тях? Какво? Ти си съюз с злодеите? И има нови? Да. И така, че Кити ще избере мен. Така, че скоро и ти ще си един от нас. Не мисля така. Напротив. Щом ви нападнем, всички ще станете наши слуги. А Кити ще си остане при нас. Няма да станем ваши слуги. Питай хипноуменията на Пъв. Какви? Хипноуменията на Пъв? Използвал си ги? Да. Затова бях толкова замаян онази сутрин. Това не е честно. Напротив. Кити ще ме обикне, ще си остане при нас и след като уж ме заобича до края на света, ще е супер и планът ще е изпълнен. Няма никога да стане. Напротив. Напротив, ще стане. Мислиш ли? Да, мисля. Тогава помисли си пак. Добре, ще си го помисля, но внимавай. Добре, сега ще ти кажа нещо. Говориш с тънък глас. Не съм говорил с тънък глас отдавна. Напротив, тук ще говори. Не говорех. Ако искаш, провери сам. Извинявай, но аз все още съм зъл. Извинявай, но всъщност скоро ще станеш добър. Не, няма. Ще видим това после. Май сега ти си злият, както предположих. Не, ще видим сега. Ще видим после кой ще бъде злият и кой добрият. Добре. Чао! Какво ли правят? Хайде да тръгваме. Добре, хайде. Искате
искам да ти покажа нещо. Добре. В хръсталака. Виж, ето там. О! Какво да видя? Хайде да отиваме на пикник. Хайде. Какво? Той я хипнотизира отново. Сега сигурно ще накара и мен да се изложа на срещата. Да. Парка. Мястото е супер. Да, нали? Хайде да сядаме. Хайде. И за какво ще си говорим? Не знам. Първо... Мисля, че Долфи напоследък изобщо не е на себе си, но ти си по-добър от него. Да. Има нещо познато в хот-даджията. Опа! Да отида ли да поръчам хот-дог? Не, аз ще отида. Добре. Знам, че си вътре. Излез! Какво искаш от мен? Остави Кити на мира и не ходи на пикник с нея. Защо да не ходя пък на пикник с нея? Тя иска. О, така ли? Я ела да я питаш. Добре. Кити, ела миличка. Миличка? Какво има? Но ти си бил ходаджията и си ни следил? Извинете за прекъсването. Но как си можел? Просто... Аз си мислех, че си ми приятел и че ми вярваш. Така е. Край, Долфи. Това беше. Вече не съм ти приятелка. Но... Не, Кити. Не. Ти. Аз ти казах. Дори не беше нужно да й правя магия. Тя сама изгуби вяра в теб. Напротив. Ти го направи. Не е вярно. Бог да ми е свидетел, не съм. Ти си виновен, че ни следя. Така че се откажи. Хе-хе. Но се чувствам малко зле. Нищо. Но наеха ме на работа, трябва да я довърша. Кой иска хот-дог? Какво ли ще правят? Ела, Кити, искам пак да ти покажа едно нещо. Пак ли? Обичам твоите изненади. Искам да ти покажа ето това. Гледай ме право в очите. Добре. Хе-хе. Какво? Не! Защо държи толкова да отвлече Кити? Да не са му заповядали? Дан.